Здравейте, приятели пътешественици! Слънчеви и сърдечни поздрави от Карибският остров Гранд Турк. Днес сме на борда на Коста Фаченоза. Гостирахме тази сутрин и се любоваме на прекрасния слънчев морски ден тук на острова. Снимаме и споделяме с вас вълшебните мигове от нашето зимно тропическо лято тук. Здравейте, приятели пътешественици! Днес сме в пристанище Пуерто Плата, Доминиканската република. Пътуваме с кораб Коста Фаченоза. Днес също така гостира и друг круизен кораб на компанията Celebrity Summit. Нашият екип на буси се включи в една чудесна организирана корабна екскурзия вкусовите и ароматите на Доминикана. Дегустирахме шоколад, кафе и ром. Така че ви препоръчваме горещо тази прекрасна дестинация. Снимаме и споделяме чудесни кадри от нашия престой тук в този невероятен комплекс, круизен туристически комплекс, изграден точно до кеята, където круизните кораби акостират. Днес сме два кораба. Ние пътуваме с кораб Коста Фаченоза, още един кораб на компанията Celebrity е акостирал заедно с нас тук. Включихме се в една прекрасна организирана корабна екскурзия. Вкусовете и ароматите на Доминикана. Опитахме биоорганичен шоколад, кафе, както и много видове ром. Останахме изключително доволни. So family, escala does a robusto for 45 minutes smoking. That wine for 7 hours smoking. Este de 7 horas. Днес сме в Самана, Доминиканската република. Включихме се в една от организираните корабни екскурзии и се намираме в един район с бананови плантации. На това място тук, където снимаме, дегустираме различни плодове като папая, маракуя, ананас, манго и какао. Днес буси се в пристанище Ла Самана, Доминиканската република, и наслаждаваме на изключително прекрасен и слънчев екзотичен ден тук на един от най-красивите плажове в света, Плая Ринкун. Включихме се в една от организираните брегови екскурзии от кораба и ще поплуваме, ще се освежим и ще имаме и обяд. Добро утро, приятели пътешественици! Днес ви споделяме един прекрасен слънчев ден на остров Каталина.
Снимаме и корабът, с който е нашият круиз Коста Фачиноза. Тук, разбира се, корабът няма как да акостира, тъй като няма изграден кей, затова ще ни извозват с лодки до брега. Ето ги спасителните лодки на кораба, които действат като транспорт до брега. Булси се в пристанище Ла Романа. Включваме се в една организирана брегова екскурзия до красивият екзотичен остров Саона. В момента ни извозват с лодки. Първо ще спрем в националния парк с известна плитчина басейн, естествен басейн с дълбочина на около 1 метър, където ще поплуваме. И след това ще релаксираме на остров Саона. Споделяме с вас тези вълшебни, слънчеви и емоционални моменти от нашето преживяване. Намираме се в националният парк на Саона. Това е естествен натурален басейн с плитчина и дълбочина около 1 метър. Поплувахме малко, пихме ром, така че заминаваме към екзотичния остров Саона за релаксиращ ден. Булсис е на остров Саона. Това е национален парк, част от Доминиканската република. Включихме се днес в една от организираните брегови екскурзии от кораб Коста Фачиноза до тук. Корабът ни е на Котва, на остров Каталина. Извозиха ни с лодки, автобус и отново с малки моторни лодки тук на това екзотично и прекрасно островче. Днес ще се насладим на един релаксиращ, чудесен слънчев ден тук на това чудесно островче. Ето ги нашите моторни лодки, с които днес пристигнахме тук от пристанище Ла Романа. Движихме се някъде около 30-40 минути, за да стигнем до този вълшебен екзотичен остров. Препоръчваме ви горещо тази чудна екзотична дестинация. Добро утро от пристанище Кабо Рохо, Доминиканската република. Днес Булсис отново се включи в една от организираните корабни брегови екскурзии в един от националните комплекси тук, защитен природен парк Куева де лас Агилас. Ще прекараме един чудесен слънчев ден тук с включен обяд и ви споделяме интересни кадри от самият комплекс. Housekeeper department.
момента Булсиис е в пристанище Ла Романа. Днес всъщност 16 марта приключва нашият чудесен и великолепен круиз в Доминикана. Последната ни екскурзия е в една фабрика за производство на какао и пури. Споделяме тези слънчеви кадри от мястото, където е нашата организирана екскурзия. Тук се произвежда много количества шоколад, които се износят в цял свят. Днес се намираме в селцето Алтон де Шавос, едно от известните забележителности тук в Ла Романа, Доминикана. И показваме кадри от амфитеатъра тук. Движим се в момента по река Шавон. Приключихме нашата обиколка в красивото селище Алтос де Шавон. И в момента сме на борда на една моторна лодка по реката, тук в пристанище Ла Романа, където е акостирал нашият кораб Коста Фаченоза. Днес, 16 марта, приключи нашето карибско приключение и след бреговата екскурзия ще се отправим с трансфер до летище за полета ни, организиран до Франкфурт и след това до София.